Здравейте, аз съм Шаро и добре дошли в следващия епизод на Гарис Mod Педобер. Картата е Waterworld и има две перота, понеже хората са доста. Така, а в днешният клип, в първи рунд, ще се опитам да ви покажа едни две неща, които може да използвате като спасение от педотата, ако играте на тази карта. За едното ще бъде малко рисковано да отида, понеже е на много завряно място и ако дойдат... Опа! Тук фелнах. Така. Хм. Ще се запътя към първото, за да ви покажа. Така, хоп, от тук. Чакайте да и вече имам 20 точки. Скачам на това. Абе, какво ми става? Третия път по него направих. Идваме на тук, след което на тук да се огледам за педотата и... Те са там. Добре. Това място, което ще ви покажа е ето там. Реално има нещо като. Невидима стена, на която може да се качите. Олеле, педото идва! Онова място малко ще почака. Понеже първо трябва да се измъкна от това гадно същество. А, момиченце, привлечи им вниманието. Така че мен да ме остави. Но тук... Хило! Абе, не върви по мен, бе! Защо мишката ми се дигна сама? Така. А, проблем. На мене ми свърши стамината и перото те настигна. О, не! Добре. Започваме втори рунд да се надявам, че този път ще успея да ви покажа двете местенца, понеже малко фелнах първия път. Кики и Блу вече са фри. Оп, Кики обаче беше АФК и за това вече Декстър е педо. Твърде много хора сме се запътили на тук и това не ми харесва. Васе, ти ли си? Ми, не знам, може да е и баба. Така, на тук. Демит не го направих, чакайте. Значи идвате от тази страна и изкачате тук и вуаля. Това е невидимата стера, която сега всички ще се опитат да използват. Хило. Всъщност тази я видях от един човек, така че не съм го открил аз. А, сега ще ви покажа и едно друго място, което също не е открито от мен. А, само ако може да не идвате толкова много хора. Така. Това е мястото, ето този пич или поне човек с такъв скин ми го показа. А, качвате се, маме, не виждам нищо. Качвате се тук и скачате. Проблема е, че когато дойдат много хора, перото лесно ще ги забележи и затова не е препоръчително да идат толкова много хора. А сега ние да продължим с нашето оцеляване. Така, нямам идея къде е перото, но само знам, че група от хора ме следват и привличат внимание, което не е никак добре. Така, да видим. Там е едно топедо. Декстър, че обаче не знам къде е Олеле. Алфата къде е застанал. М а, хора, нещо важно, което искам да допълня. А, миналата седмица не съм приемал никакви поръчки за тениските, така че ще ми извините за забавянето тази седмица доставките отново ще започнат. Остава една минута. А, изглежда, че само три човека са убити до сега и няма да бъдат убити повече. Така, педото идва, аз качвам на парзалката. Плъзгам се и... Избягахме му... А, така. Следвайте ме! Аз ще бъда вашият нов водач. Водач на клан. От... Момиченца. И... Стикмен. Гига Кеш иска селфи. Къде си, брат? Ела. Чакай. Не го знам къде е този... А, ето го. Хайде, момиче. Давай селфи. Не знам как ще го направиш. Но... Спечелихме. Започваме трети рунд, където Гига Кеш ми казва, че няма да ме убива. Това е несправедливо. Пич и всички, които гледате, не правете така. Искам да си ме голите като хората, защото... Това е някак си тъпо така да правите един вид да съм някакво специално изключение. Аз съм си един обикновен човек, който играе и снима, така че разчекнете ме, ако можете. Армагедон. Добре. Ами тръгваме с него. Ще ловуваме мечки днес. Не ме, момиче. А... Край. Сега той ще ловува нас. Ами аз рязко трябва да завия някъде. Мога ли да се мушта пред тази дупка? Не. Стой далеч от мен, ти тлъст гаден мечок. Ще си правим пръшки за коледа от теб. О! Брат, помислихте за мечка. Погледни се на какво приличаш. Трябва ти фитнес. О, не! Без такива неща. Ей, няма да се допиш. Готови ли сте да съживим черната перла? Хайде! Къде е нашият кораб? Бързо, пирати! Всички на борда, докато мечката не е дошла. Хайде! Бутайте! Бутайте! Бързо! Това е нашето спасение. Мале, гледайте, когато целият екип е тук. Бутаме с зверска сила. Уху! Хайде по кораба! Бързо! Да отплаваме! Слагайте флага, някой да почва да... О! Край! Тук още бяхме погълнати от звездска мечка, която потопи черната перла и тя във веки веков ще плава без своя капитан. Започнахме и последният трун за този клип. За жалост не съм педал и ще се наложи и този рун да бягам. Така, този път целта ми ще бъде да оцелея, а не да си правя ебавки с мечката. Всъщност може да направя и двете, защо пък не. Но трябва да бъда изключително внимателен край, спънах се, а, паднах и мечките са някъде отгоре. Пичове! Защо? Това не мога да разбера. Ма не ми ходете по газа. Знаете ли какво? Ето тук. Мисля, че може да се качим. Чакайте. Um, ще ми трябва обаче малко кутийки. Така. Някой сега вече може да помага. Да измислим ново капанче. Абе, ти как скачи там, бе? What? Ти си гад дем про. Не! Чакай сега. Значи. Um, как го правиш така, бе? Стой сега. Значи трябва лекичко. Лекичко. Дя, гай! Всички, надалеч! Опа, затворих само едната врата. Е, не, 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 не. Добре, че порано го видях. А о, ще скоча ли! Добре, почти скочих. Така, оп! Бързо, нагоре! Нагоре бе, приятел! Освен това, за тази карта някъде на там се крие един тайствен свят. Обаче не знам как да отида там. Ще бъде много яко да ви го покажа, но единствения вариант за момента е да умра и да отида. Малко прича на някаква централа. <coughs> Нещо. Тия два дни само кихам. Това не е май много надобре. И остават 19 секунди. По всичко изглежда, че ще спечелим този рунт. Той беше лесен. Имаше малко повече приключения, а този пич седи тук незабелязан. И не знам как не е умрял до сега. 3, две, 1 и the end. Хората, това ще всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставайте по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ви социални мрежи до описанието. И бори, че